Здравейте, представяме ви два съседни парцела в регулация и с разрешение за строеж на къща в единия парцел в Горна Диканя на 45 км от София. Намираме се сред красива природа с гледки към Витоша и Верила. Горна Диканя се намира в близост до язовира с възможност за спорт, риболов на 3 минути от магистрала Струма. Пътуването до София отнема 35-40 минути при нормален трафик. В непосредствена близост има постоянно живеещи съседи масивни къщи, а в имота е вкаран ток, вода, има подготвена септична яма и сондаж. Улицата е асфалтирана до 200 метра преди парцела, като на остатъка от пътя предстои полагане на чакъл. Тези изключителни имоти предлагат уникалната възможност да започнете да строите своя собствена къща веднага. Имаме оферта за построяване на цена от 700 евро на квадратен метър. Свържете се с мен на контактите под видеото за повече информация и за да ви предоставя всички документи, разрешителни и да изпратим локация за оглед.